Здравейте! В това видео ще ви покажем как вливо да редактирате наведнъж данните за няколко апартамента, вместо да го правите по-отделно. Отворете редакция на множество апартаменти. Тук виждате таблица с всички апартаменти в сградата. Всяка колона е отделна информация, която може да редактирате. Позиция, вход, етаж, номер, тип, общи части, квадратура, живущи, домашни любимци, име, телефон и имейл на собственик. Тикче за фактури, дали този апартамент да издава фактури. Данни за фактура. Допълнителна информация по фактурата, месечни и временни такси от депозит, ако таксите се покриват от внесен депозит. Нотификация за нови такси, дали собственикът получава известие при начисляване на нова такса. Можете да редактирате директно в клетките. Всички промени се запазват наведнъж, когато натиснете Запиши. Така с един екран бързо актуализирате всички данни за апартамента, без да влизате в тях по-отделно.